Здравейте, приятели! Новости в зеленчукопроизводството е тема и на днешното предаване. На кои продукти от Синджента за растителна защита по лозята, овощните и зеленчуковите градини може да разчитате нови хибриди, капия и краставица? И още в предаването. Какви изводи за опазването на житните култури направиха от Bayer Crop Science през миналия сезон? Амалгирол – опит от приложението му. Академия за фермери – как да се погрижим за здравето на почвата. И в последните минути – Валенсия – градът на науката и културата. Благодарим ви, че сте с нас. Следващия половин час. Растителната защита на Синджента в трайните и зеленчуковите култури е крачка напред в опазването на насажденията от болести и неприятели. Тя доказва своята ефикасност в лозята, овощните градини и зеленчуковите насаждения. Добра новина са и новите регистрации на някои познати продукти. Един от новите продукти, който представихме на среща, това беше фунгицидът Ampexio. Това е един нов, напълно трансламинарен фунгицид, който от тази година е на българския пазар и наистина беше приет много добре от производителите на грозде в България. Това е един фунгицид за по-късните приложения, по-точно след оформяне на граховото зърно и наистина ефекта от него срещу маната е на доста високо ниво. Инсектицидът Фармопти. Това е една нова формулация, която беше специално позиционирана и специално фокусирана в овощните култури. С тази нова формулация успяхме да постигнем по-дълъг ефект прямо основните неприятели в овощните градини. С Фармопти ние успяхме да представим една доста по-атрактивна цена на българския пазар. Другия продукт, който беше представен на тази среща, това е новия инсектицид на Синджента Евур. Това е един широкоспектърен инсектицид, който се предлага в полски зеленчукови култури. Ще бъде представен от следващия 2019 година сезон. Е доста широкоспектърен, с много бърз инициален ефект в началото и дълго последействие. Тъй като този продукт е толерантен към полезната ентомофауна, той може да се използва и в фазите преди и около цъфтеж, съответно с спазването на специалните препоръки за него. Също така на повечето колеги от агроаптеките бяха представени и продуктите с нови регистрации, като Топаз, Волиан Тарго, Тиовиджет, Суич, които така успяхме през 2018 година да разширим техните регистрации, съответно някои от тях са и с нови дози на приложения в различните култури. И по този начин със сигурност ще улесним препоръките, използването и съответно представянето на тези продукти от агромагазините и от агрофирмите към производителите. Синджента няма да се измори, няма да спре да представя нови продукти, да представя иновации в трайните и зеленчуковите култури. Всяка една измината година ще увеличаваме нашето портфолио с цел по-пълен контрол на неприятелите и патогените и съответно по-добър краен икономически ефект за самите производители. Една от новите тенденции в следствие на намалянето значително по агростатистика тази година на площите, външните с пипер, с капия, са намалели може би около 40%. И една от тенденциите за търсене на пазара са именно производството на оранжерийна капия, която в същото време позволява излизане на пазара на червена капия много по-рано, отколкото външните площи. И Синджента тази година пусна в продажба един такъв хибрид, който се казва Корнелия. Освен всички други предимства, които притежава той, има и много висока толерантност на бронзовост, вируса, който се пренася от трипса и се превръща в основен проблем при отглеждането на пипери. Капията е с тъмно-зелено оцветяване, едра капия над 200 грама, след това преминава в наситено червено оцветяване и има много буен растеж, може подобно на други наши хибриди да стига и височина над 2 метра, 2 метра и половина. От февруари тази година имаме направени нови тестове и имахме щастието един от нашите продавани хибриди от доста време Бомбър да се установи с изследване в Испания много висока толерантност на зелена английска мозайка, което позволи този хибрид да се продава в съоръжение, където има
инфектирани с този вирус. За съжаление, през последната година площите, заразени с вируса на зелената английска мозайка, се удвояват и търсенето на хибриди, притежаващи тази толерантност, расте значително. В същото време имаме щастието, вследствие на това, че го продаваме доста време, имаме заварено положение с това изследване и цената на семената на бомбър е много конкурентна от всички хибриди, притежаващи толерантност на зелена английска мозайка. Отглеждането на присъединени растения краставица могат да повишат добива с 25-30%, което осигурява доста добра рентабилност на производството на такъв тип растения. Наша много подходяща подложка в следствие на опитите, които сме провели през последните 2 години, сме установили, че Витали е, може би, една от най-подходящите подложки за отглеждане на присъединена краставица. Можем смело да кажем, че тенденцията за производство на присъединени краставици в България се засилва и дори някои от българските производители на разсади вече произвеждат присъединени такива, тъй като разсадите присъединени, които идват от наши съседни страни, са на сравнително висока цена и благодарение на транспорта и вследствие на други фактори. Смятаме, че нашите български производители на разсад ще бъдат конкурентоспособни на този пазар. Какво е типично по отношение на растителната защита в пшеница? През тази година на тази локация ние показахме действието на секатор 10 мл в комбинация с 50 мл боктрил, като приложението беше в 2 фази на пшеницата. Една част от полето беше третирано в фаза край на братене, някъде около началото на април месец, и около 2 седмици по-късно на втори стъблен възел беше извършено третиране на другата част от пшеница с същата комбинация. Основното, което търсехме в това комбинирано приложение на тези два противошироколисни хербицида, е кръстосен механизъм на действие по отношение на плевелите, които се намираха на това поле. А именно висока плътност на великденче, теменушка и самосевка от технологичен слънчоглед и синап. Разбира се, тази комбинация е изключително добра за справяне и с един труден плевел в посевите от пшеница, какъвто е самосевката от технологична рапица. Много добре се вижда, че дори и късното приложение на секатор в комбинация с боктрил има изключително добра селективност по отношение на посева от пшеница и дава един отличен контрол на плевелите, които са започнали да прерастват. Буквално няколко дни след третирането, контактното действие на едното от активните вещества на боктрил, бромоксинил, спира развитието на плевела и той остава във фазата, в която е бил, без да стигне до образуване на семена. Успоредно с първото третиране в пшеница, ние приложихме и фунгицид. Болестта, която беше типична за началото на този сезон, е септориоза. Именно срещу нея така търсихме ефект от първото фунгицидно третиране. В ранното третиране, което беше в крайна фаза братене, ние приложихме секатор с боктрил в комбинация с 70 мл солигор. А малко по-късно, там където беше третирано на втори стъблен възел, към тази комбинация от секатор и боктрил прибавихме прозаро. Много добре се вижда и в двата случая по какъв начин е контролирана септориозата и това, че тя е останала върху долния етаж от листа. Малко по-късно, в началото на май месец, цялото поле беше третирано с авиатор в доза 100 мл на декар. Тук искам да използвам момента да напомня на земеделските производители, че авиатор за условията на миналата година, които бяха изключително сходни с тази годишните условия, беше единственият фунгицид на българският пазар, който приложен в края на април, началото на май месец, успя да даде категоричен контрол върху развитието на кафява ръжда, върху пшеницата, включително късните сортове хлебна пшеница и едновременно с това един стабилен зелен ефект. Аз съм сигурен, че всеки от производителите, който реши да посети това поле до края на май месец, до средата на юни месец, ще се убеди в категоричното действие на авиатор, който е приложен тук. Какво можем да направим от тук до края на сезона за опазване на посевите от пшеница? Там, където има направен втори фунгицид в началото на май месец, към настоящия момент е изключително актуално и така има смисъл да се направи едно третиране независимо срещу фузариум. Започнаха чести превалявания, които са съпроводени с периоди на слънце
Именно това са условията за развитие на фузариум. Третирането с солигор в доза 80 мл ще даде перфектен контрол на фузариума. Също така, един доказал се в европейски мащаб продукт за третиране на фузариум е Прозаро в доза 100 мл. Там, където няма направено второ фунгицидно третиране и нещата са все още с първият фунгицид, който е направен около средата на април, края на април месец, моята лична препоръка е, че трябва незабавно да се третира с втори фунгицид. Настоящите дъждове в съчетание с периодите на слънце и висока температура благоприятстват изключително много развитието на кафява ръжда върху пшеницата. Едновременно с това третиране, освен защита срещу кафява ръжда, ще се даде и защита от фузариум. Разбира се, напълно е възможно да се появи развитие на кафява ръжда и в някои посеви, които са третирани в началото на май месец с втори фунгицид. Става въпрос за третирането с фунгициди, които са от ниския ценови клас, чисти триазолови фунгициди. Няма как тези фунгициди да задържат нещата до края на вегетацията на пшеницата. Аз лично опита, който имам, показва, че някъде около края на май, началото на юни месец в тези посеви, въпреки че има сложен втори фунгицид, който е от по-ниския ценови клас, винаги се появява едно късно развитие на кафява ръжда, което намалява периода на вегетация на пшеницата и съответно взима от добива, който е можело да се получи. Към настоящия момент, 15 май, в периодите на така интензивни превалявания и високи температури, изключително добра защита от кафява ръжда и опазване на посевите до самия край на тяхната вегетация можем да получим от авиатор в доза 80 мл. Също така зантара е едно изключително добро предложение за защита от кафява ръжда и фузариум. Зантара в 125 мл категорично ще опази посевите до края на вегетацията. Есенната оран в землището на село Разград, област Монтана, при земеделски производител Рали Рангелов върви според очакванията му. Близо трите месеца суша в района създава грижи на стопанина и затруднява обработките. Има обаче и ниви, на които оранта е много по-лесна и почвата не е така сбита, както на други места. Обяснението е само едно – природният биостимулатор – амалгерол. Рали Рангелов го прилага вече 5-6 години и твърдо е убеден. Амалгерол прави чудеса със структурата и плодородието на почвата. Намираме се в землището на село Разград, община Вълчи Дръм, област Монтана. Днес е 7 ноември. В продължение на 3 месеца не е валяло въобще дъжд. И искаме да ви покажем структурата на почвата. Както виждате от картината, почвата е структурирана или този шиш, който го забиваме, влиза на 60-70 см, което е изключително много при тези условия. Това се дължи на употребата и третирането с продукта Амалгерол 2-3 пъти на сезон, който прави почвата да бъде много по-лека за обработка, за оране и с много повече въздух и с много по-добри качества. 4, 5, 6 години аз вече използвам Амалгерол всеки сезон. Най-важното е да се отбележи, че разходът на гориво намалява с 20-30% за тези години. Орали сме с 2 литра, с 2 литра и 100 и 200, са ореме с 1,5 литра, 1,600 литра. При третирането с Амалгерол растението преодолява всички стресове. При мен не е имало градушка, нямам такъв блок, но съседите използваха Амалгерол и растенията се оправиха и придобиха същия вид. Аз имам наблюдения от слона пролета през април месец. Слоната беше почти унищожила царевицата и слънчогледа, които бяха много малки. След третирането на третия, четвъртия, петия ден вече растенията стават свежи и растежът им е бърз и видим. Тук сме на едно наше поле в същото землище. Както виждате, структурата на почвата каква е, е тук. Шишът се забива почти до края. Преди малко бяхме на едно друго поле в същото землище, което не е третирано с амалгерол. И структурата на почвата и
урането е съвсем друго. Няма нищо общо едното с другото. Ще ви покажем и нови наши полета, които ги обработваме. Там структурата на почвата, ще видите, там шиша въобще не може да се забие. Той се забива много трудно и на не повече от 20 см. Намираме се на едно поле от 1200 декара. Третирано е само агрол последните 5 години непрекъснато, по 2 пъти, по 3 пъти на сезон. И както виждате, шиша, с който пробождаме да видим колко може да влезе в земята, влиза някъде около 50-60 см, като се отчете, че 3 месеца не е валял абсолютно никакъв дъжд. При третирането с амалгерол растението става маслено-зелено, растежа му веднага се вижда, на конкурентите си остава бледо-зелено, с каквото и друго да го третират. Има един бърз растеж, което е най-важното. При засушаване, при непрекъсната употреба на амалгерол, примерно през когато е непрекъсната суша и са високи температурите, амалгерола прави така да държи растението в една постоянна зелена фаза. Рано на пролет, когато има слани, април месец, когато излиза растението, имал съм проблеми с състояние на царевица, на слънчоглед. При едно третиране с амалгерол, след 3-4 дена ефекта видим и растението е тотално на 100% здраво и продължава вегетацията. Говорихте и за факторите, които вредят на гъбите в почвата. Кои са грешките, които допускаме, когато отглеждаме културите си? Голямата грешка е обработването на почвата, когато я орем или правим други дълбоки обработки. Това е особено тежко за гъбите, защото те се развиват като дълги нишки, наречени хифи, и те биват скъсани или разбити, когато правим обработки на почвата. Така че това е може би основният проблем. Но има и други неща, които правим в земеделието, които също пречат на развитието на гъбите в почвата. Например, фунгицидите, които вредят на гъбите, и прекалената употреба на водорастворими торове. Внасянето на малко от тях е добре, но внасянето на прекалено много на един път е проблем, защото гъбите не обичат солена среда и така им пречим да се развиват добре. С тези мероприятия правим така, че почвите са по-доминирани от бактерии, и това създава условия за развиване на растения, които се развиват по-добре в такава почва. Това са плевелните, по-устойчиви растения. Много от нещата, които правим, спомагат за проблемите, които имаме с плевелите, и правят културните ни растения зависими от постоянното предлагане на торове, защото почвата не може да стане достатъчно здрава, за да успява да разтваря минералите в почвата, до усвоима форма за растенията. Кои са първите крачки, които трябва да предприемат земеделците? Има две стратегии, които могат да приложат, за да започнат този процес. Първо, да намалят основното торене, и първата стратегия е интегрирано управление на хранителните вещества. Това е да се комбинират синтетични торове с въглеродна основа. Когато смесим хранителни вещества и въглерод заедно, и когато те се свържат, те са стабилизирани и така хранителните вещества се държат по друг начин. Те не са толкова водорастворими и не се изпаряват лесно, не се отмиват лесно, защото са свързани с въглерод. Това е първия метод. Комбинирайте с въглерод винаги, когато прилагате торове или източници на микроелементи. Като правим това, подобряваме ефективността на тези хранителни вещества, защото ги стабилизираме и ги държим в кореновата зона. Така пречим да се отмият. Другият елемент тук е фермерите да се опитат да внасят част от торенето лисно. Тук те могат да бъдат доста прецизни и да използват малки дози хранителни вещества и да ги доставят лисно, където те са директно абсорбирани от растението. Така не се прилагат в почвата и не нарушават нейния баланс. По този начин почвата е по-активна, а в същия момент сме доставили тези хранителни вещества на растението. Споменахте, че когато правим лисно подхранване, ние индиректно стимулираме микробиологията в почвата
И така, чрез това активиране на биологията, растението получава повече хранителни вещества, отколкото от самото листно подхранване. Да, точно така. Какво става? Тези хранителни вещества активират фотосинтезата. Когато тя се активира, растението започва да отделя и почвени ексудати, и когато това стане, това храни микробиологията в почвата. Те се активират и започват да освобождават хранителни вещества от минералите. Това, което искам да кажа е, че тези хранителни елементи, които микробиологията в почвата започва да циркулират, са много повече от това малко количество, което сме внесли листно. Така че ефекта, който виждаме след третиране, до голяма степен се дължи на това, което сме предизвикали като ефект в микробиологията в почвата. Понякога, когато видим следи от изгаряне с течен азот, това може да се дължи на дефицит на никел от растението. Уреята, приложена листно, може да е много ефективно торение за растението, но предполагам, че земеделците са виждали, когато третират с нея, изгаряне на листата. Една от причините не е, че уреята е прекалено силна или прекалено концентрирана, ами защото растението не е имало достатъчно от един минерал – никел. Никелът е част от един ензим в растението, наречен уреаза. И това, което той прави, е да разгражда уреята и да помага на растението да я освои и използва, за да направи аминокиселини и протеини. И така без никел растението не може да обработва уреята в протеини. Установено е, че когато се пръска при дефицит на никел, урея може да се натрупа и да стане токсичен за растението. И разбира се, тя е причината за изгарянето. Но самата причина да се натрупа толкова, че да причини изгаряне, е защото растението няма достатъчно никел, за да я обработи. Какви са вашите препоръки за дозите на приложение на урея? Доста съм чел по въпроса и много източници цитират 400-500 мл на декар. 1 кг може да е ефективен, 2 кг може да са ефективни. Имаме изследвания, които показват добри резултати и с 8 кг на декар. Но въпреки, че това е теоретично възможно, аз мисля, че това, към което трябва да се стремим, е не да намерим максималната, а минималната доза. Искаме да имаме добър ефект с максимално ниска доза, при житни, например. Има много доказателства, които показват, че 400-500 мг на декар е ефективна доза, но тези проучвания не са включвали никел. Обаче, ако това растение има недостиг на никел, са ще ли да получат още по-добри резултати, ако са го добавили в това приложение? Валенсия. Третия по големина град на Испания е създаден преди повече от 2000-летия, с име, което означава сила, мощ, енергия. 20 века тук са царували могъщи владетели и всеки е добавил нещо към достолепието на този благословен град на брега на Средиземно море в устието на река Турия. Историческият център респектира с Величествената катедрала Успение Богородично или Света Мария, базиликата Дева Мария на изоставените, както и двореца Генералитът. Шадравана с Нептун и 8-те фигури, символ на 8-те напоителни канала. Катедралата е построена между 13 и 15 век. В нея се покланяме на предполагаемия Свети Граал. По света има няколко претендента за истинския свещен Граал, но този се счита за най-вероятен. И все пак, Валенсия е нещо много повече от древна култура и традиции. Местните може всеки месец да устройват фестивали и да измислят все нови и нови забавления, да бранят правото си на сиеста като очите си. Но погледнете, прилича ли ви това на нещо, което сте видяли на друго място в Европа? Не, нали? Този не толкова голям град, с население 800 000 души, е решил да посрещне новото хилядолетие, като сътвори за поколенията едно видение от бъдещето – град на изкуствата и науката, и го е вдигнал за по-малко от 10 години. Къде го намираме също е интересно.
коритото на реката, която наводнила града преди 30-ти години и властите решили да отклонят течението й. Запазили мостовете, а земята под тях в продължение на 10 км превърнали в изумителен парк с игрища, летни театри, градини и забавления. Само градът на изкуствата и науката е на площ от 350 000 квадратни метра. Накъдето и да погледнеш, оставаш без думи. Ето открития площад, на който се провеждат изложби и концерти и който се нарича Агората, по името на централния площад в древногръцките градове. Ботаническата градина се зърца. Зелени площи, така наречения пасаж, който е вход към комплекса, дворец на изкуствата Кралица София, интерактивен музей на науките Принц Филипе, IMAX кино и планетариум, най-големият аквариум в Европа. Чудно ли е, че от откриването си през 2000-та година, градът на бъдещето е посетен от над 30 милиона туристи. Лесно е да кажем, че на испанците просто им върви. Местоположение, климат, държава. И все пак, всеки, който пътува през Португаловия бряг, ще се загледа с възхищение в милионите плодни дръвчета, подредени по конец, до всяко капково напояване. Природа, слънце, но, както казвали едно време нашенци, и мокаят, според видрицата на поп Минчо Кънчев, това е дума от арабски и означава внимателност, прилежност. Да сториш мукаят ще значи да се захванеш прилежно с нещо. Е, испанците са се захванали. Дали им завиждаме, значи?